И здравейте, другари, както казва Христо, аз не мога толкова, не знам, емоционално. След е. Да, и това е истински живот, както виждате на леглото ми. И да, това е тропичка пулсар, както му видите. И да, ще правя анбоксинг на Razer DTader, новата ми мишка, която си взех, 140 кинта. И да, така, малко се нарка ще работи. Това тук е от мауспада на SteelSeries, който си взе заедно с мишката. Опа. Така. Тук това е гаранционна карта. Така, пулсар. Мерси. 2 години мисля, че е гаранцията. И ето и кутията от самата мишка. Razer DTader. Така, махаме това. Махаме и това. Да се концентрираме върху мишката. Така. Да, мишката не е нищо особено. Няма песен или бутона, не е нага, не е мамба, нищо такова. И да, 140 кинта, как му видите. Така, Razer кутията. Фокусирай. Да, 6400 dpi, 4G сензора. И така. Ето как му видите. Тия нещица, който за нърдовете, които ги интересува, е щня. Ето тук още читни, така. Ето да ги четете, ако искате. Паузирайте клипчето, ако искате. Тук тия неща. Ред фокусирай. Да, това го снимам с iPhone, така че ако качеството не е най-доброто, да не ми се сърдите. И да, от тук отваряме и виждаме вътре текстче, такива прости. И тук погледите върху самата мишка. Кутиите на Razer са много хубави пътове. Мисля да има си велкро във всякото. И да, да отворим. Отваряне вече от пича в пулсар. Така. Слизат. Така. Добре. Парчето е вече празно. Хубаво ще се запазя сигурно. И да. Ето е мишката. Значи първо да... Така, тук има щитни отзади. Предполагам, че има стикерчета. Добре, това как ще го махна с една ръка, това не е лончо. Абе, някакви неща да пишат от Razer, в смисъл. Има книжки за DTader, стикерчета на Razer, хубави са. И да, вече мога да пристъпим към самата мишка. Ето това. И да извадим. И да, ето е мишката, само да включа ръката, с която съм. И да. Нали как казахме, нищо особено. Няма тук бутони като на нага, тук като на мамба, някакви такива прости. Обикновено. Да, тук отстрани има гумена такова, да се по-удобно да се хващаш бутоните тук. Да, тук 4G сензора, само фокусираме. Е така. Добре. Razer DTader 2013. Други прости.
И да, така. Тук USB плукчето е с такова непозлатено, как се каже, там за контакт да правим. Кабела, не знам на български, плетен, предполагам. Не вярвам да е плетен. Мисля от думата, но все пак. Трябва да фокусира малко. Така, и да, това е мишката. Хубава, удобна. И да, сега се върнем след малко, предполагам. По-точно аз, не Христо. И завърнах се. Сега вече, да, сега съм на компютъра и ще включа мишката в него. Лаптоп съм, да. Мишката много е супер удобна, много гладко се движи по мауспада. Това е лоня мауспад, като ви показах. Кутията от него, не знам къде е метна вече. Да, това съм в портфел, перце, това не ви интересува. И да, мишката е супер удобна, в смисъл в сравнение с старата, която беше малка. Тя вече, не как съм живял без това. Много са удобни, приятни тия гумички отстрани. Лека е мишката и то доста. И да, удобни бутони, лесни за натискане. И да, значи програмата, която трябва да стеглите, за да си кустомизирате Razer устройството, не само мишката, е Razer Synapse. Само за малко. Ето го тук. Така. Please connect the Razer Synapse 2.0 enable device. Добре. Ето се върваме. Това е към USB. И сега с малко ще засечем, в смисъл такова. Първият път, когато вкарате, ще ви инсталират драйвери там няколко минути. И ето вече баца. Така. И тук в Synapse можете да си я кустомизирате, да си правите различни бутони, да правят различни неща. Естествено left click не можете. Scroll down, right click, тук имате профили. Така. Следва Performance, тук DPI-то, Hardware 1800, удобно, това Acceleration. Така е това, тия работи. Lighting, това е яко, в смисъл, тук може да си изключвате и включвате светлинките, ето с друго и лого. Това, като изключим off, това off, ето виждате, спря. И тук нищо не свети. А сега прям това на on, свети малко, защото в момента е светло. Да, виждате, че свети. Как е? И логото. Това на логото малко е тъпо, че не свети постоянно, а само така мига бавно, не се шопкането. И сега свети. И сега пак спада. Тоест не, че спада. Да. През ще изглежда много хубаво. И така, да. Такива работи. И да, общо това ще е за този анбоксинг. Мисля, че гледахте, ако някой го е гледал. Да, това ми е бекграунда на Симър Дънкън. И да, мишката е хубава. Ако имате парите и се чуете каква гейминг мишка вземете, самият си детата. За всичко става много хубаво, удобна, за големи, за малки ръце. И да, нещо друго не ще да казвам, но всъщност май не. Да, взето ако се чуете каква гейминг мишка вземете си тази, защото
Просто много хубава, бърза, хубав сензор и точно. Освен това няма неща, които няма да ви трябват. Им пред, ако играете само Minecraft, примерно, или в такива игри, няма ви трябва нещо от сорта на Нага, въпреки че на Нагата стринкопчета са удобни за инвентар, но това няма значение. Мисля, не е за този клип. И да, мерси, че гледахте. Чао. Абонирайте се, харесвайте и такива работи.